Надали, когато тази есен учениците от 12-ти клас на гимназията в Пирот решават как да протече бала им, очакват, че цяла Сърбия ще заговори за тях. Те усещат, че няма смисъл да си купуват луксозни дрехи, да карат родителите си да организира скъпи празненства или да наемат тузарски коли, защото завършването и общите спомени от тази вечер може да са наистина за цял живот. И мени sad moram baš da kažem vrlo drago što je prepoznati i u Bugarskoj. Много се радвам, че ще разкажете нашата история и в България, защото това доказва, че за доброто няма граници. Идеята ни се роди спонтанно, вместо да организираме класически бал с всички пари, които ще отидат за храна, дрехи, прически, да използваме тези пари, за да вдъхнем надежда и живот на някого. Така се ражда мотото на бала – твоите 5 минути блясък, нечий цял живот. Учениците избират 3 деца, на които да помогнат и започват всеки месец да отделят пари, които иначе биха дали за дрехи. Така в деня на бала всички се появяват с еднакви бели и черни тениски. Присъединяват се и преподавателите им. Това е един урок по хуманност. И много се надявам този пример да бъде последван и от други, защото хуманността е по-ценна от парада на кича. И ако мислите, че тези ученици са се изкарали по-лошо от своите връстници, помислете пак. Те казаха, че гардеробът не е най-важният за старта в живота. По-важно е чувството, че си помага на някого. За BTV новините, Светослав Иванов.